Добро утро! Здравейте! Сега добре върви. От розовата консерва имаме две доматчета. Покажем. От биловското сърце. И оттам в момента почнахме малко да изкултучим. Тук че имаше култучета да дърпат да растат. Вчера за пръв път натурална кокос стор, домашна, прегорела на 4-5 години. Едни комшии ни дадоха малко до на година и повече. Розовата консерва коя манинка 4 см, ама нафърлило цвет и там па даже и две доматчета. И от биловското сърце имаме. И ще почваме да култучим. Да се дърпат на места след втория цвет, вече като направо първия вече имаме доматчета. Малко слънцето бие. Обектива не може баш да заснимаме. Да покажем. Горе-долу вече са около 91 метър. Биловското сърце. Тук. Това средния ред рилата. И тия тук са розова консерва. Ще видим след натворяването с кокос-стор. Да се надяваме, че не сме прекалили, по-малко сме посолили покрай стръкчето. За пръв път тази година. Да натвориме естествено и натурално и само пресно млекце. Пръскаме само с пресно млеко. За сега тук тамена некои от стръкчетата има. Мога негде нещо да ги е в повече, ама ще го видим. Може би като опира в почвата и въздух ли не им стига, ще ги видим след малко. Хубав ден ви желая. Живи и здрави и до чуване.